На дата 30 септември и 1 октомври се проведе националната коучинг конференция. Това е всъщност първата за България, която е с много широко международно участие. Основни партньори са основни големи организации, като Индустриална камара, Българската асоциация за управление на хора. И всъщност това, което е мото на конференцията, е лидерство и коучинг. Ние показваме как коучинга би могъл да се използва в съвременните методи за управление, а самия той е внедрен в много от организациите, както забелязваме по време на форума. Дадаха се примери от големи организации, като SAP, като Nestle, както и други, за това как коучинг е внедрен в организацията на всичките им нива и колко ефективен всъщност е той, спомагайки управлението на персонала, на процесите и на резултатите, касаещи хора. Целта на тази конференция беше да се създаде малко по-мащабен поглед над коучинга и в нашата държава, като ще имаме лектори и от български организации, които също са въвели изцяло коучинг на всичките си нива. Идеята на конференцията е тази, всъщност да покажем ефективността на коучинга и че един такъв съвременен и добър метод работи и в България.